Това са пухкави и много вкусни хлебчета с билки и масло. Хайде, нека ги направим! Смесваме брашното и солта и правим кладенче. Наливаме топло мляко, изсипваме суха мая, добавяме мед и разбъркваме. Отначало се получава нещо като каша, после тесто. Накрая добавяме меко масло и започваме да месим. Да, това е най-трудната част от цялата рецепта. Накрая тестото трябва да е меко и след като го оформим на топка, го слагаме в чиста купа и покриваме с фолио, за да не хваща кора. Оставяме да втаса. Разделяме го, когато е готово, на 14 равни части. Може да си помогнем и с кантар, за да сме супер прецизни. Приготвяме ароматно масло, като смесим меко масло с накълцани пресни билки по избор, чесънна паста и сол. Разточваме леко всяка една питка с овална форма. Намазваме с ароматно масло, като част от него заделяме за намазване на готовите хлебчета. Правим прорези, издърпваме леко, усукваме и след това трябва да изглежда като розичка. Ето по този начин. Подреждаме всички така подготвени питки в тава, която е покрита с хартия за печене. Покриваме с прозрачно фолио и оставяме за поне 30 минути. Време е за печене. Фурната е загрята на 180 градуса, вътре питките ще прекарат около 15 минути. И после изглеждат толкова красиви. Намазваме с заделеното масло и се наслаждаваме на всяка хапка от тези страхотни хлебчета. Добър апетит!